Това е гараж предаването за българска музика. На телефона вече би трябвало да е Стефан Германов. Ало, Стефане? Здрасти, Горко. Чуваме се, нали? Чуваш ме добре? Да, чувам те добре. Радвам се да се чуем. Стефан, с него се знаем сега 2007 или 2008 беше. Бат Стефко ни свърза по повод ти беше направил Амадея Мюзик, нали така? Дистрибутор на музика, да. И тогава направихме едно интервю по този повод. Но там ще е било 2007-2008. Ти винаги си бил близо до музиката, така от материал, който имам. Така виждам, че си свирил с Милена. С кой още? В смисъл имаш музикално минало, така или иначе. Кажи, намятай някакви имена. Определено, да. Да. И като музикант и от другата страна, като, да кажем, музикален редактор, имаш платформа, която се казва Мозайка FM. Тя за какво беше? Мозайка FM е мое онлайн радио, което правя с много любов от 5-6 години. Отделно правя друго радио, което е на книжарниците Хиликон и там съм като повече музикален редактор, докато в Мозайка пускам каквото си искам, за да пускам каквото си искам. Да. Добре. Да, но така ли, че музиката те вълнува като творец, като музикант. Кажи ми, от колко време се каниш да пуснеш? Това дебютно парче ли е всъщност? Това е дебютно парче. Като цяло не съм си представил, че мога да правя сам парчета. И винаги съм се изживял повече като инструменталист, музикант, участник в други банди, където имало лидери, които правят музиката, но през 2017 може би. Която и да кажеш, ще ти повярвам. Да. Добре. 2017 направихме една банда, в която имах сериозно участие в правенето на парчетата и някакси тогава разбрах, че това страшно много ми харесва и сега, понеже ми се отвори такава възможност, да не описвам, нали, какви неща са се случили междувременно, но отвори ми се възможност, време и успях да запиша някакви мои идеи. Открих в компютър си страшно много неща, които съм записал чисто като идеи и сега започнах да ги развивам. Надявам се това да не е, нали, последното парче, заради което ще си говорим. Но като първо, мен ме кефи, не знам. Много е добро. След малко ще чуете нашите слушатели. Робиш в чекмеджето и откриваш, че имаш много музикални идеи. Да, общо точно така. Да. Парчето, доколкото виждам, е създадено през 2025. Имало известно изчакване, защото имаш намерение да работиш с Георги Станев или Гого, както го знаем ние. Как беше работа с него? Гого е страшен. Ние довършим сега една хитачка. Гого е човека, който има сходна с моята музикална естетика и когато това открих отново, след като влязах в студио с него и нещата, които аз си мисля, той ги прави или обратно, което страшно много улесни целият процес и като процес и като творчество, нали, като това, което излезе като крайен резултат. Така че мога да кажа, че това е един от, може би, най-добрите продуценти в България, поне за инди музика, и възнамерявам да продължавам да работя с него. Нещо много интересно, парчето е записано с вокалистка Арика Адамс. Кажи няколко думи за нея. Арика е младо момиче, което срещнах на един семинар за музикалната индустрия, на която тя дойде, аз бях нещо като лектор. И страшно много се изкефих от нея, чисто като излъчване, като човек. След това поробих, за да видя тя какви неща прави. Но тогава още нямах никакви намерения да правя каквото и да било. Впоследствие, след като тръгнах да правя парчето, което ще чуем, както ти каза, след малко. Просто се сетих за нея и прослушах това, което тя прави. Счетох, че е доста подходящо като стил и че ще се пише перфектно. И мисля, че тя го направи. Тя живее тук в България или? Да. Арика живее в България, Пловдив. Но тя не е... Първо ще чуваме за нея. Не е българка? Халф. Наполовина е. Добре. Да. Много интересен човек. Може би
сега ще се види в някакви фестивали. Има и някакви записи, които можеш да чуеш, между другото. Нейни. И да, Но абсолютно. тя излиза със собственото си име. Точно така. Добре, вокалите тя ли си ги написа или ти подаде мелодии? Мелодията беше, кантото е от мен, но тя направи една много хубав запис и то от Прима Виста почти с Гого я връщахме само един-два пъти, просто да сме сигурни, че имаме нещата, ако нещо се скапе. Така че мисля, че определено е талант. Вече аз мисля, че тя е в алтернативния сектор по-скоро и мисля, че и на нея това и харесва. Да. Въпреки, че според мен прекрасно би пяла R&B и други стилове, но за сега се съм определил в инди, по-инди. по-нишовите неща, да, точно. Да. Добре, къде може да бъде чуто парчето? Парчето го е във всички музикални платформи, плюс с видео в YouTube. Видеото е много интересно. То е инспирирано, както и самата песен, от живота ми през лятото на къмпинг градина. Вече около 7-8 години съм там. И в крайна сметка бе инспирирано от вечерите, които съм прекарвал така на брега с мисли за изчистване на главата, и влизане малко по-надълбоко, бих казал. То парчето, заглавието му говори някакси за подобно. Да, Under the Sky. Така че да, по всички музикални платформи плюс YouTube. Каква е обратната връзка, предполагам в началото, от приятели, така с времето и от хора други, които са чули продукцията? Какво казват за песента? Определено им харесва, то е ясно, защото то все пак, въпреки че не е в някакъв комерциален стил, е доста кетчи, бих казал. То е много радио. Да, точно. Може би, защото между другото страшно много ми помага това, че се занимавам с радио, заради това, че оценявам крайната си музикална идея точно по този начин. Как би прозвучала и аз как бих я слушал по радиото, защото прослушвайки музика, аз лично, за да я включа в ротация, отхвърлям страшно много музика, която съм прослушал, и то в рамките на 3-4 секунди. Така че така подходих към моето парче. Тоест, докато не ми хареса. Иначе да, прав си. Суров си към децата си. Точно. Си прав. Извинявай, че те прекъснах, но си прав за това, че първо винаги приятели, особено за човек като мен, който те първа започва точно това нещо да прави. Винаги първо приятели и хора, които те познават, те пък много помогнаха да го разпространят на свои приятели и така. Подобното привлича подобно. Добре, печели се нещо ново? Или поне имаш ли яснота, кое ще бъде следващото? Определено със сигурност да. Аз започнах работа по едно парче, което мислих, че трябва да е второ, обаче междувременно, веднага след излизането на Under the Sky, заминах на едно пътешествие в Виетнам и Камбоджа. И по пътя, като ме друсеше автобуса там из природата, ми хрумна развитието на една друга идея, която се мъдреше в компютъра. И започнах, мисля да реализирам нея, тъй като всичко ми е прясно в главата. Парчето няма да е толкова, може би, кетчи като това, което сега ще пуснеш. И дори е повече инструментал, повече чил. Аз му викам керван, имам предвид като стил, така да се носи. Парче за пътуване. Точно така, това е много правилно го каза. Нещо такова. Ще изкарам и имам говорка с Гого съвсем скоро да влезем в студио и да го мятаме. Той малко ми се опъна. Да, защото довършва нашата продукция. Не знаех. Той крие. Добре, анимационерите в това е положението. Знаеш как е там графика, но той всъщност ми се опълчи и вика, брат, ни прави такива много неща, нали ма знаеш, аз съм в други стилове. Но вика, ако застанеш заедно с мене и си кореспондираме както предния път, може и да стане. И да видим дали ще водим разговор с теб след това пак. Каскаш и на Гого групата с жена му, с гаджето му?
Лава Соник, да, сетих Лава се. Соник. Да, сетих се, добре. Уникално, който за всички слушатели твои горещо препоръчвам този шедьовър, тези шедьоври, които те правят, те за сега мисля имат само Да. 2 релиза, но правят световни неща. Плюс клипа, който беше първо парче, това е световна продукция за мен. Така е. Добре, благодаря ти, нещо важно. Пропускаме ли? Преди да чуем Със парчето. сигурност, но мисля, че има още смисъл, по-важно е да чуем парчето. Така че... Добре, благодаря ти. Това беше Симеон Германов. Изстрелвам абсолютно премиерно в ефира на Z-Rock Under the Sky. Дебютен сингъл, парче, в което с вокали участва Арика Адамс, да. Благодаря много, чао и успех. И Симеон смени с Стефан, ако може. Добре, Стефан, добре. Купи ми риза! Добре. Има тук в София един Симеон Германов и затова бъркам. Добре. Пука ти бира там в студиото, знам. Пукаме, да, и уиски. Благодаря много, чао. Това е рок все пак. Благодаря много и аз. Чао, Да. успех. Чао, благодаря ти. The sand is cool beneath my toes.